Здравейте, приятели на Gameplay България. Ето, че вече сме в следващия епизод от нашето епично оцеляване на Майнкрафт. Да видим какво сме получили тук. Още се разтапя желязо, както виждаме. Ще е добре да си направим железни инструменти. Да видим какво имаме тук. Да, имаме 6 Iron, 5 Gold. Друго... Така. Да, окей. Нека си ги стакваме тук. Да видим Cobblestone дали имаме. Да. И малко дърво. И ще си направя още няколко. Един меч ще си направя, може би. Или нека бъдат два. Ето така. И така. Два меча. Които... Или айде, три. Да не се циганим. Така. Готови сме. Също така ще ни е нужна кирка. Задължително. Понеже знаете, там долу като слезнем ще имаме малко проблеми. Ето така. Хоп. И сме готови. Тук това всичко се разтопи. Може би се чуете защо не си направих Iron неща. Защото предпочитам да си пазя Iron за нещо по-важно. Тези също ми вършат идеална работа. Така, торчове ще ни трябват. Отново забравих. Ето така. Малко въглища. Така. 12 от тук и хоп. 59 торча. Идеално. Така. Сега. Отиваме да потърсим още малко ресурс. И след това... Да, обаче трябва да си осветя първо къщата. Между другото, благодаря за съветите, които дадохте. Нали, в Skype и в коментарите под клипа в YouTube и VBOX. Наистина полезни са. Аз, виждате, не разбирам много от Майнкрафт, понеже нямам и време да играя. Така, осветихме къщата, сега се надяваме, че няма да имаме проблем с крипърите. Ето така. И нека слизаме. Надявам се да ми чувате добре. Така, и да видим сега какво ще направим. Оп. Да видим. Слизаме, трябва да слезнем към 13, може би, или както разбрах, 11. Сега ще видим. Продължаваме си по нашия път. Както виждаме, тук бяхме стигнали надолу в предният епизод. Доста надолу при това. Сега в момента сме на 108, 107 и 6 и 4. Доста трябва да слезнем надолу в интерес на истината. И нека от... Боже. Hello. Archer. Хайде бе, падни в лавата, че ме дразниш вече. Така, добре. Обаче тук имаме задънена улица на 80, не, на 11 сме по-точно. Я да копаем малко да видим какво ще намерим. За жалост обаче нямаме в нас Cobblestone. Виждате за какво става дума, много е рисковано тук. Но ето, че има Iron, който ще го съберем естествено. Гледа, страхотно. 6 купчета. 8 между другото. Идеално. Ще е добре да намерим и диаманти между другото. Гледа, 9 купчета. Нека покупаем маничко така да видим. Интересно ми е дали ще намерим диаманти. Малко Cobblestone не е излишен никога. Ето така. Кой знае, може да намерим нещо тук. Ще покупаем маничко. Да шибнем един торч. Аз само за Cobblestone мисля. Така. Интересно ми е да видя какво ще ни предложи.
тази пещера, така да го наречем. Извинете малко за коментара, но до сега спах и малко ми е едно такова отпаднало. Така, нищо не намираме, което е проблем, естествено. И се връщаме. Няма какво да правим тук. Над нас може би ще е добре да гледаме, понеже, както знаете, в Quad Survival, който се водише, между другото той ще се продължи в сървърът на Gameplay BG, в Quad Survival Перси над него пропусна просто диамантите. Така, продължаваме. Не сме за тук. То е ясно. И нека гледаме над нас какво има. Не сме насам. Само е така да направим, че не сме на тука. Така. Добре. Продължаваме на другата страна. Ние между другото къде дойдохме. Аха. Значи някакси трябва да го отлича тук. Това нещо. Може би ето е така. Цялата стена ще я направя в торч. И голд. Ето виждате голд. Хоп. Идеално. Още малко ще посъбираме материали, след което ще направим наша постоянна къща, барака или както и да го наречем. Няма нищо друго тук. Тук сложихме торчове и да, можем да слизаме надолу. В момента се намираме на 15, 16, 11. Значи на тази височина горе-долу трябва да има диамант. Ами, хайде де. Копай, кондио, копай. Копай, ако ти е мил живота. Уоф, майко. Лава. По принцип, където има лава, би трябвало да има и диаманти. Но, както виждаме, диаманти при нас няма. Което е основният проблем. Нас ни трябват точно те. Но виждаме, че не можем да намерим нищо. Кирката се щупи, но за наше щастие имаме още. И честно да ви кажа, се изнервям, когато не мога да намеря нещо. То тук може да си изкопаем цялата пещера и да не намерим нищо. Виждате за какво нещо става на въпрос напред. Идеално. Но това, което търсим, го няма. Жалко наистина. Една диамантена кирка би ни била страхотна придобивка. Но все пак не винаги каквото търсим се намира. Смятам, че ще успеем да си намерим в по-напреднал етап от играта. Извинете. Няма все пак как да не стане това. Все някога ще попаднем на диаманти, което е съвсем логично, разбира се. Ето тук малко отгоре. Не. Наистина няма. Някакъв лак се получава май. Но както и да е, нека да се качваме нагоре. Да копна последни 3 пъти само. Е така, 1, 2, 3. Няма нищо. Продължаваме си нагоре. И тази пещера, благодаря за отпуснатите ресурси, бяха от полза, макар че не намерихме това, за което слезнахме. Но все пак Gold и Iron са също много от полза. Нека покопая само мъничко и тук.
Събираме въглищата и тръгваме. Отиваме да си търсим място за къща, която ще бъде продължена в следващия епизод, може би. Така. Добре. Торч. Страхотно. Поне има много въглища. Фрашкани сме. Тук мисля, че имаше още някъде. Да. И почти сме готови. Хоп. Право е страшна работа. Ще е хубаво, ако намерим някаква мина. Виждате, вече сме 10-то ниво. Съответно, когато умрем, нивото пада до 0. Отново, както все едно, сега започваме да играем. Така. Баща ми е дървар. Дървар съм си аз. Дървета реже татко, жените реже аз. Така, добре. Готови сме. Тук с въглищата. Само да огледам, да не би да изпускам нещо. Не. Добре. И продължаваме нагоре. Беше ми приятно в тази пещера, но няма това, което търсим. Съответно, изчезваме от тук. Тук имам чувството, че играя CS. Имаше едни къза сървъри. Climb по-точно. Изкачвате се. Самата карта е такава, ето нещо такова, в което вие трябва да го изкачите за възможно най-бързо време и трябва да сте първи съответно. Зарибено си беше, имах даже сървър такъв. Така. Почти сме горе. Вратата не ми казва, че сме оставя. Да, добра идея. Трябва и да хапна. Въобще изключих за бутчетата, които трябва да бъдат пълни. И да. Така. Това вече можем да го махнем. Нека сега видим какво ще ни е нужно. Взимам това го оставям, това го оставям. Каблстон ще го взема, това също ще го взема. Взимам си тези неща, паржолите. И това е, мисля. Тук също има. Взимам всичко и изчезвам, дигам си партакешите. Нека си взема и това обаче. И Home, sweet home. Изоставям те, мадафака. Така. Лоша идея, може би, да тръгна през вечерта, но все пак риска от професията. Да видим на къде ще ни отвее вятъра. Виждаме леле колко крипари. Фичуди си. Наистина беше много лоша идея. Ако умрем, това ще бъде най-тъпото нещо, което сме правили. По-точно, което аз съм правил. Защо ли имам чувството, че къщата ми трябва да бъде на дърво? Ще стане наистина уникално. Run! Тичай, брат ми, ти натам. Да, смятам да изчакам да стане ден. Здравей, къщичке. Оставам тук до деня. Ще бъде добре да имаме легло, но уви нямаме. Ще копая през това време. Да си събирам малко материали и наистина искам къщата да бъде на дърво. Ще бъде много добре. Ето така малко, поне да копаем като първите хора. Да, въглища. Винаги е полезно да имаме въглища. Страхотно. Виждате, дигаме си
Вдигаме си левели. Почти, да, вече сме 11 ниво. Опа. Вон вече дали стана ден. Лови не. Но започва да се вдига самата вечер. Ето, луната все още е доста ярка, но нека пробваме да видим как да се качим сега. По-точно да се качим на някакво по-голямо дърво. Кое може би? Може би насам нещо. Сега вече не се чувствам в CS. Може да бъде ето там горе. Нека видим какво... О, подявалите. Подявалите. Fight with me. Така. Лоша идея. Добре. Успяхме. Пещера виждам тук, което е с някакво поточие. Подявалите, умираме. По този път вече умряхме. Мамка му. Ще бъде голяма прецаквация, ако умрем. Точно сега. Торчове. Трябват ли много торчове? Да, и виждаме Аврам отново е тук. Какво става, Авраме? Ела тука. Да. И нека... Да, вече става ден. Нека се опитам да се кача някъде нагоре, понеже не искам къщата ми е на дърво. Не съм пробвал до сега и смятам, че ще стане доста добре. Интересна истината, заседнах. Така. Уоу. Вижте за каква джунгла става въпрос. Сидът ни е наистина уникален. Тук дървета. Искам да бъда на най-високото дърво. Или може би някъде по-надолу. Къде обаче? Виждаме кокошки, прасета, всичко под ножа. Ето. Яйце. Ще съберем малко храна, понеже може да не видим такава вече. Ето го и денят. Да, отново паяк, нищо ново. Слизам надолу. Малко прасета. Прасета. Всичките прасета на мизета. Така. Подявайте. Избяга. За мое нещастие. Ето. Така. И да, нека вече търсим дърво, на което да си вдигнем къщата. Оста, Уизи. Подпали се. Добре. Виждате 13-то ниво. И виждаме отново пещера. Страхотно. Нещо и айрон. Така. Нека осветим всичко. Добре. По цялата работа има айрон, който ще взема. Ето тук. Доста добра находка. Отново, но няма диаманти. Както сте забелязали и вие. Хоп. Да си взема нужните неща. Ето. Тук ми се вижда нещо, което... Да, отново айрон. Много айрон. Подявалите още. Така. Добре, готови сме. И смятам това обаче да бъде за този епизод, понеже наистина май стана малко дълъг.
А, някъде тук ще бъде къщата. То се знае. Само че не мога да реша още къде. В този район обаче. И това беше сега от мен. Надявам се този епизод също да ви е бил интересен. Ще продължим скоро нашето епично оцеляване в Майнкрафт. И да, приятно гледане. Не забравяйте да гласувате, да коментирате, да се абонирате за YouTube каналът ни и да харесате нашата Facebook страница, ако вече сте го направили. Това беше от мен. Желая ви приятен ден и до следващия път.